Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Мумията 9, с мен е Ноч 150, кажи здрасти. Ноч! И момчета и момичета, пишете в коментарите дали искат, пишете в коментарите как да си направи нов профил в Google. И пишете също дали искате да прави клипчета на Minecraft, GTA, такива игри. Ама без такива, нали, такива гари с модове и такива работи. Кой е това, бе? Хора, когато клипчето стане 1 минута и 20 секунди, ще го спрем, защото направихме едно минало клипче, ама аз бях слушалки, никоя негова дума не се чуваше. Знаеш какво ми даде майка ми? Какво? Герганска пукаща турба. Добре, аз не съм Гергана, аз съм Мумията 9! Добре, Мумията 9. И какъв е този... Бляк поредица намерен. Да, това е моята бляк поредица. И хора... забравих да ви напомня, че това е втори епизод на бляк поредица. Какво? Гергана, нека да позная. Взела си името Бляк от тези бубони. Бляк Бул, нали? Не. Бляк означава черно. Намерих клипа интервю с Ноч 150 и Гергана. И Мумията 9. Ноч 150 пише ми така Ноч. Може и така, може и по друг начин. И айде, чао!